Така, честито на господин Станев, на Спартак. Разбрахте наградата принос за развитие на спортната база. Най-прогресиращ футболист при юношите. Също много интересна награда и затова ще поканя господин Краси Зафиров да я връчи на този господин, който тръгва по славния път на големия футбол. Господин Зафиров, заповядайте. Уважаеми дами и господа, той е талант, той е на 19 години. Той се наложи при мъжете в най-успешния месец за отбора през ноември. Бе титуляр във всички 4 мача, в които отбора записа 3 победи и 1 равенство, без да допусне гол. Дами и господа, тази награда отива при халфа на Спартак 19-18 Станислав Желязков. Първо, благодаря за наградата и също така искам да благодаря на спортно-техническия щаб на отбора, който ми дава шанс да изява. Благодаря ти, честито. Успехи ти желая с отбора на Спартак. Така и за да приключим с тези индивидуални призове, които нямат естествено нищо общо с призовата десятка футболист на Варна, ще връчим още една такава награда. Също страхотна награда. Категорията е спортен дух. Господин Тошко Марев ще връчи тази награда, защото тя наистина е с изключително сериозна тежест. Уважаеми гости, представете си, тук са само футболни хора, какво означава за един футболист да не играе, да не докосва топка повече от 20 месеца. През цялото това време, освен че не играе, претърпява и 3 операции на едното коляно. Сигурен съм, че мнозина от присъстващите действащи футболисти тук биха взели решение за отказване от футбола. Но той намери сили, воля не само да се възстанови, не само да се играе, но да се върне в игра през миналата есен и да се утвърди отново в състава като титуляр, такъв какъвто беше. Няма кой друг да спечели тази награда, спортен дух за 2011 година, освен Миро Манолов от футболен клуб Черно море. Миро, да си жив и здрав, страхотна воля и страхотен дух показа. Бъди жив и здрав, аплодисментите са за теб. Благодаря. Първо, добър вечер на всички. Искам така специално да благодаря на цялото спортно-техническо ръководство на футболен клуб Черно море, на моите съотборници, на феновете, на моето семейство и искам да изкажа специално благодарности към доктор Ивайло Яхимов, който е тук в залата, който също помогна много за моето възстановяване. Искам да пожелая на отбора на Черно море и на отбора на Спартак Варна всички футболисти да сме живи и здрави и повече успех през новата година и късмет. Благодаря за наградата. И аз се благодаря, Миро. Страхотно. Успехите желая и никакви контузии повече. Благодаря ти. Така, знам, че напрежението се покачва. Тези индивидуални награди, които са в малко по-други категории, но няма как без тях, приключиха. Затова сега ни предстои най-важната част от нашето тържество, да обявим призьорите, тези, които попаднаха сред най-добрите 10, а след това и тези, които попаднаха в призовата тройка за тази година в анкетата "Футболист на Варна". Още веднъж ще ви кажа, че тази анкета се организира изключително от спортните журналисти на град Варна със съдействието на Зонален футболен съюз Варна. Като още веднъж си позволя да кажа, че генерален спонсор е господин Красен Кралев. Аплодисменти още веднъж за организаторите на това страхотно тържество. Сега, уважаеми футболисти, уважаеми гости, сигурен съм, че някои от вас все още не са запознати с регламента, затова ще бъда максимално кратък. Като цифри, ако ви интересува, всъщност имате анкетните листи, 27 спортни журналисти и 3 футболни статистици тази година участваха в допитването, т.е. даваха своя глас в анкетите. Какъв беше регламента, в който гласувахме?
всички трябваше да посочим по 3 имена в анкетните си листи, като класираният на първо място, т.е. посочения на първо място в този анкетен лист, получава 3 точки, втория 2, третия 1. Това беше категорията. На база на това анкетните листи са пред вас с определения брой точки и с определените позиции на футболистите като класиране. Сега, искам да кажа, че общо от всички спортни журналисти и тримата спортни статистици са посочени имена на 11 футболисти от двата местни футболни клуба. Знам, че проявявате интерес как изглежда подреждането до трето място. Зато и го зачитам набързо. Само за информация, на 11-то място е Сашко Александров от Черно море. 1 точка. Аплодисменти, естествено, след като е намерил място в призовите 10. 10-ти е Дончо Атанасов, Черно море. Честито на Дончо. 2 точки. 8-9 място делят Боян Илиев, Спартак, и Янаки Смирнов от Спартак с по 3 точки. Честито, момчета. 6-7 място делят Георги Божилов, Черно море, Диан Дончев, Спартак с по 5 точки. На пета позиция е посочен Росен Колев, Черно море с 7 точки. На 4-то място е Ермес Паломино, Черно море с 10 точки. Така изглежда класирането като точки, като актив на господата от футболен клуб Черно море и Спартак до 3-то място. И като казвам 3-то място, искам да съсредоточа вниманието ми върху тази по-интересна кулминационна част на днешния празник. Няма как, ще трябва да обявим имената на първите трима, които спечелиха доверието на варненските спортни журналисти тази година и водеха сериозна битка като точки сред журналистите. Ще помоля господин Божил Колев да ми съдейства при връчването на наградата на футболиста, посочен на 3-то място. Дами и господа, изборът е за полузащитник, който дойде преди година в тима си с футболен интелект и много бързо заслужи място в основния състав, бих казал изключително бързо грабна и симпатиите на публиката. Въпросният футболист събра 30 точки в анкетата на спортните журналисти, като веднъж дори бе посочен на първо място, 10 пъти на второ и 7 пъти на 3-то място. Футболист номер 3 на Варна за 2011 година Самуел Камазола, Черно море. Самуел, заповядай. Виждате и кадри. Заповядай тук. Аплодисменти за Камазола. Okay. Благодаря на всички. Оказва се, че вече се справим с български език. Благодаря ти и аз. Честито още веднъж за 3-та позиция. Така, футболист номер 2 на Варна. Тази награда ще връчи Милен Петков. Милене, заповядай да връчим наградата на втория в анкетата тази година. Уважаеми приятели, уважаеми присъстващи на днешния футболен празник, този играч вече 8 сезон е стожер в защитата на отбора си. Преди година бе победител в анкетата, спортист на Варна, сега получи 31 точки от журналистите. 10 пъти е посочен на второ място, 10 пъти на второ, 11 пъти на трето място. С огромно удоволствие искам да обявя името на футболиста, който е класиран на второ място тази година. Александър Александров, Черно море. Сашо, честито! Заповядай да получиш